Какво става, хора? Аз съм Валентин Макарски и днес ще играем в Draft 19 и виждате, че съм ви подготвил един Rainbow Pack, когато като излезеш на клипче ти дава. Сега да видим какво ще ми се падне. Man of the Match не е локаут или е? Не е. Дългош Коста, който по принцип в тази игра не се води локаут, но по принцип е. Аз не съм много добър, отскоро я играя. Днес ще играем. Ще отрейдваме и ще играем Versus Club. Вчера станах... Кое ниво станах? Станах 7-ма дивизия по-скоро. Не, няма да правя онлайн драфт. И ще видим, може да правя нещо друго. И това са ми картите. Не са от най-добрите. Вчера отворих 87 плюс иконата и ми се падна Лотър Матеус. Имам иконите самият те, видите, абсолютно същите. Това са ми иконите. Имам прайма на Матеус, прайма на Баджо и прайма на Роберто Карлош. Имам на Роналдини. Вчера ми се падна също и на Джей Окоча. А от по-големите, в смисъл от по-добрите икони, имам и Елзебо и Канаваро. Сега ще видим какво бъркам тук, бе. И сега ще започнем с малко да потрейдваме. Намерим опонент, да видим. Той иска Team of the Year, аз нямам въобще. Нямам и на повторка, никаква даже нямам. Имах Роналдо на повторка, но я продадох без да искам и той за 0 кой ми взе Роналдо. Да видя, ще му дам. Алисън, виждате, слаб съм още. Баджо го имам. Знам, че I want, който съм го написал грешно, но може си го оправя след това. И искам някой малко на моето ниво, за да може то нищо не иска. 9-2 Круза не го искам. Не искам и Модрич, не искам и Санчо. Аз искам да ти дам Алисън. Чай да му напиша. То аз не мога да напиша. Окей, я да го пробваме то. Да го видим. Не, стига, не мога. Много добри футболисти ми дадат. Това не е нормално. За другите това са някакви бати слабите футболисти, ама аз като се играя скоро, я съм свикнал още и вчера без да искам да храна на един за нова Койнс. Преметнала. Бе, не искам футболисти, искам Койнс. Роналдо го имам. Но го искам. Бутрагени не го искам. Махай ми го. Мейки оф, искам тия футболисти, дето ти. Ще му дам Мертенс. Мейки офер, ти знаеш ли, бе? Какво е? Абсурд, бе. Я си гледай раз, ще игра Versus Club. Айде де. Нещо става. Вече е готово. Айде да зареди ми. Имам перфектен интернет. Не, тук отгоре най-добре. Защото така гледате, че съм на
Те бе Яспер. Ще играем нещо на друго. Не, добре, един драфт ще изиграем. Аз правя от Висшата лига, аз искам Кемистри. Давид Силва. Хуан Мата. Деле Али. Централен нападател. Лаказет. Другият Рашфорд, Футис или Ричарлисон. Ричарлисон ще е 92. Вижте 10 бегове, дет ми даваш. Те са много добри, ма няма един от Висшата лига. Кимих. Компани, Жозе Фонте, Джонатан Тах, Виргил Вани Кодостаков. Да видим. О, Джо Гомес на 100%. 100%. Салах, вратар. Вратар, Берт Лено. Бившия вратар на Байер Леверкузен. Ми то няма, затова взимам Едер Милитао. О, Александър Арнолд. 4 от Ливърпул. Макар и Салах дори не играе ляв бек. Това да по-добре да играе ляв бек, че да го имам състава въобще. Да нямам крила. Кантето. По-добре е така. Да видим. Дел Пиеро и Виери. И Дел Пиеро като плеймейкър. Искам да направя нещо, затова няма взема запад. Ще взема Шнайдерлин и резервен вратар. Естествено няма от Висшата лига, затова вземам Буфон. Мбапе. Тигам да си за Мбапе. В FIFA 19 никой не съм го използвал Мбапе. 9-6, иначе съм използвал 9-7 и 8-7. И 8-8 мисля, ама те са сега от картите му. Сега изтегли демото на FIFA 20, пробвах няколко мача и на Volta Football, именно FIFA Street. Ще е яко. Обамеянг, слагам го на място на Лаказет. На Морган Шнайдерлин влиза Мбапе. Тук слагам Деле Али. На Деле Али слагам по-скоро Тибо Куртуа. Стърлинг на мястото на... Ай ще го сложа на Бернардо Силва, че поне да го има като супер съб. Сега да ги наредим по стила. Той Кимих първо. Така. Хуан Мата, така Буфон последен. И тия да ги наредим. Така. Имам само един слаб футболист в отбора, който нисък рейтинг. Морган Шнайдерлин. Той не прави никакви проблеми. Затова няма видим DBC-то какво. Аз всичко съм направил. Не, имам 5 карти, трябва 8. Некви си, не прочетох. Видим как ще завърши драфта. Първи мач срещу тежък опонент. Кантето го изгонват, но Дел Пиеро вкарва. И после и Сала го изгонват. Той като ляв бек, той му мръзнал. Той като свикнал да ги лъжи и да вкарва голови в Ливърпул. Обамеянг против вкарат някакъв Силвър. 10 минута Дъглас Луис. И те Ман Сити. Имаш един Дъглас в Барселона, не е той. Той беше бразилец, десен бек само, че те могат да се го сложили така. Обамеянг в 621 минута. Волсбург 55-та Уигърс. Александър Арнолд 69-та и в 88-та Дел Пиеро. И сега сме на финал. На финал срещу иконите.
Отново някакви 11-та минута. В 60-та Дел Пиеро. В 79-та Неста вкарва за иконите. 9-2 прайма. Но това не стига и ние печелим драфта. Ще ги отворим сега пакетите. Сега видим. Ще започнем от най-слаби пакета с 1 плюс Players Pack. На миналата игра на 18-ката бяха много ОП, докато на тази игра няма май нито един локаут на тази игра. Айде да видим спешъл пака. Няма локаут, то пак. За какво са ми тия? Балотели, който разбрах, че се е разплакал, когато му казали някакви си глупости, забравих. Чу се. Я ще отворя един футис пак. Няма локаут, сигурно 8-2 вред. Не, Кейта Балде 80. Само да си похарчи парите. Аз ще отворя един тоти пак. Няма. Локаут, рейер. Тък му почва да казвам няма локаут. Таланец. Централен защитник от Ювентус. 90 Келини. Супер. Да видим всяко мога да направим. Айде ще пробвам малко пак да трейдвам. И ще спирам клипа, че стана достатъчно дълъг. Алисън? Не ми слай никакви футболисти, моля ти се. Искам коинс. Колко пъти ти обясна? Ще ми направиш същите футболисти. Аз ще искам и коинс. Ще е нечестно, ама аз ти предлагам. Хайде, дай си ги разменим. Той има всички карти в играта, май. Хайде да видим. Яй, махай. Това мисля, че е достатъчно с клипа. Ако ви е харесал, дайте лайк и се абонирайте. Чао, чао!